Второто с посветил нас в 8 сутринта. Един от знаковите лекари на Гоце Делчев, доктор Милан Първанов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение в болницата в града, почина в Пирогов от коронавирус. Освен с загубата на един от водещите лекари в болницата, колегите му са изправени и пред проблема ще могат ли да се справят без достатъчно персонал. Инфекциозното отделение в болницата е запълнено. Много е трудно. Първо от загубата на колегата, с който 29 години работим рамо до рамо. Взаимно сме се подкрепили, сме си помагали. Да, единствения местен анестезиолог съм към момента. В тази болница съм на допълнителен трудов договор, т.е. вземам 50% от щата. Не знам как ще продължим от тук нататък. Много е тежко, много е трудно. Идвали са колеги от Благоевград и от София да помагат тук на доктор Първанов. Все още не знам как ще се продължи напред. Тук има изключително много ковид. Да, тук мерките въобще не се спазват. Да, това него много го притесняваше. Той непрекъснато говореше, че трябва да се спазват мерките, че трябва да се носят маски, че трябва да се спазва дистанция. Но, за съжаление, една огромна част от хората не вярваха. COVID-19 настъпва все по-активно и в училищата. До 20 септември около 500 ученици от 19 паралелки и 40 учители са поставени под карантина заради положителни проби за коронавирус. А 4 класа от столичното 107 основно училище остават под карантина и ще учат онлайн. Трима преподаватели са с положителни проби. Притесненията на директора са, че ако нарасне броят на учителите с коронавирус, той няма да може да осигури обучение дори и онлайн, защото преподавателите ще излязат в болнични. Днес учебен процес в училището няма да има, поради необходимостта 48 часа след дезинфекцията. Помещенията да останат карантинирани и затворени. В обедния пояс ще проведем тестове на целия педагогически персонал за спокойствие на деца, родители и, разбира се, колегията. Днес занимания ще има предимно в електронна среда. Всеки класен ръководител ще прецени по какъв начин да организира деня на своя клас. Като деня няма да бъде учебен, т.е. ще бъде занимания с развлекателен характер. Актуалната информация за разпространението на коронавируса у нас. 44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само 1249 теста, което означава, че процентът на заразените е 3,5. От всичките 18863 случая от началото на епидемията, 718 са в болница, 13580 са излекуваните. За последните 24 часа още 6 са станали жертва на болестта. От света. Повече от 2 трилиона долара незаконни средства са били легализирани с помощта на световни банки. Съмнителните транзакции са направени в периода 1999-2017 година. За разкритието съобщава американският портал BuzzFeed и други медии, които се позовават на материали на подразделението за борба с финансовите измами на Министерството на финансите на Съединените щати. Става дума за над 2000 доклада за подозрителни операции. Ураганът Теди се образува в Атлантическия океан с огромни вълни и ветрове, достигащи до 135 км в час. Стихията достигна Бермудските острови. Прогнозите са, че Теди ще запази силата си през следващите дни, връхлитайки бреговете на Западния Атлантик. Още проверена и актуална информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, топло начало на есента. А кога да очакваме първото захлаждане? Ами за сега се очаква, освен септември и октомври, да бъде с малко по-високи от обичайните температури. При нас още тази седмица предстои съществено затопляне след така доста по-хладните почивни дни. Отново ще имаме над 30 градуса райони в петък. Следват подробностите.